Ало, да, казвай. Ало, Гостав! Какво ме питаш какво правя всеки ден? Но и също правя. Като дена май пак се подпара, успокой се малко. Айде в петък, казвай на Пешо да слага костюма и да ходим в мола, да направим едно кино. О, не, от Иванчо другия месец има роден ден. Ти знаеш ли, каква организация колко пари трябва изхарча? Че да няма да правиш сватба, айде какво толкова се подпара. И аз сватба няма да правя, ама ти знаеш колко струва един детски роден ден. Съседката, нали знаеш Мария, си на миналия месец имаш роден ден. Под 1000 евро не са дали. Всичко е скъпо. Аз ако наема агенция, там минимум ще ми вземат 5-6-700 евро, така че трябва сама да се оправям. И много време ще ми отнем. Почвам да спестя. От утре децата са на бопи на нещо. Аз ако наема агенция, там минимум ще вземат 5-700 евро, така става сама се оправям. Тъй, че ме следващия един месец и половина не ме търси. Даже за треди още един месец не ме търси, защото толкова пари ще дам. Хай, молят се, стига дърветизира. Обе се нарчела и ще имаш рожден ден за няма и има 200 евро. На кой да се обаря?